Рестартира Европа. По-силна за теб. Европейският съюз и България осигуриха подкрепа за бизнеса още при първата вълна на пандемията. Димитър Щербанов, консултант европейско финансиране в района на Североизточна България, учете как се осъществи това. След налагането на ограниченията през пролетта, доста бързо правителството успя да предложи няколко мерки, по които най-различни фирми в различни браншове да могат да кандидатстват. Първата мярка, която беше най-масова, там се включиха над 27 000 фирми на национално ниво, благодарение на това, че имаше доста разяснения и доста публичност. Тези фирми успяха да получат различно финансиране според оборотите си спрямо 2019 година. Всяка фирма, която отговаряше на изискванията и имаше спад спрямо 2019 година, получи финансиране. Също знам за доста фирми тук от нашия регион, които се възползваха. Експертът обясни как гражданите могат да проследят каква подкрепа е получил бизнесът в техния регион. В системата, през която се подават проекти и се отчитат проекти ИСУН 2020, е така структурирана и така направена, че има опции и възможности при желание на гражданите да проверяват включително по населени места, по наименование на фирма. Информацията е публична, регистър е публичен. Още програми и мерки за подкрепа на бизнеса в периода на пандемията са актуални и сега, заяви Щербанов. Стартира прием на проекти за средни предприятия с персонал на 250 човека. В рамките на до месец ще се подпишат договори, те ще се получат финансирането. Там средства естествено са и малко повече, до 150 000 лева. Имаше мерки, които бяха тематично насочени към браншови разпределения, като например ресторантьори, туристическия бранш. Имаше мерки, които касаеха транспортни фирми и там също се подписаха договори. Сега в момента даже има една мерка, която касае тези бизнеси, които страдат заради второто затваряне на бизнес, свързани с заповедите на здравния министър за затваряне на ресторанти, ограничаване на туристическата дейност, молове. Тези всички фирми, които са изброени в заповедите на министър, те са 4, имат в момента възможност да кандидатстват и да получат финансиране. Средствата не са толкова големи, за да може да говорим, че влияят на развитието, но добре дошли са, аз поне така разсъждавам. Целият фокус продължава да е насочен към тези така наречени COVID мерки. По разнообразен начин се опитват от права на всички оперативни програми да финансират и да компенсират най-вече проблема с спирането и намаляването на оборотите на фирмите. Естествено, има и други финансови инструменти през улеснено отпускане на кредити. Друг финансов инструмент е замразяването, плащането на вноски по кредити. Опитват се по най-разнообразен начин да достигнат до най-много фирми и потребители. Ето и няколко конкретни примера от региона. Крум Крумов, собственик на партия агенция в Шумен, коментира как бизнесът му пострада от пандемията на коронавирус и от първия локдаун и как получи подкрепа с европейско финансиране. Още първия локдаун много сериозно ми повлия върху бизнеса, но то е нормално за всички. И повлия с тотално спиране и на всички мероприятия, които съществуваха изобщо. Тогава бях на ръба. Кога и как европейското финансиране за подкрепа на бизнеса достигна до неговата конкретна фирма, чуйте от Крум Крумов. Малко късно получих, след това дойдоха тези средства. Аз се радвам, защото се получиха нещата, след като те ми преведаха ми там едни пари по европейска програма за запазване на малки. Аз надали съм и малък бизнес, по-скоро някакви микропредприятия, мога да се каже. Благодарен съм, естествено, защото не знам кой няма да е благодарен. За мен това е помощ голяма, защото аз съм свикнал да се справям сам. Румен Василев е друг бизнесмен от Шумен, който има няколко фирми в областта на електрониката, електротехниката и осветителната техника. Две от фирмите му са чисто търговски, една е производствена. Та коментира как е получил европейско финансиране в условията на пандемия на COVID. Подкрепещо финансиране успях да взема само по една програма и само за едната фирма. Това финансиране, което беше по програмата за малки и средни предприятия, там кандидатстваме, където дават от 3 до 10 000 лева на предприятие. Ние поне сме в по-голямата фирма, успяхме да вземем 10 000 лева и реално там при намаление на 10% на оборота, тези пари просто ни помогнаха да не правим никакви други специални мерки спрямо персонал, спрямо икономии някакви, с цел да преодоляваме кризата. Тоест просто ни помогнаха с това, че ние не поменихме нищо в фирмата. И през 2021 година Европейския съюз осигурява подкрепа на най-засегнатите икономически сектори и защитава работните места. Рубриката се излъчва с финансовата подкрепа на Европейския парламент.